Съграждани, от името на Общинския съвет и от мое име с искрено вълнение ви поздравявам по случай светлия празник, който всички носим в сърцата си. Празника на Община Борован и 135 годишнина от освобождението на селището от турско робство. Този ден има особено значение за нас. През изтеклите години нашата община мина през трудности и изпитания, през материално и духовно съзидание. Успя да съхрани изконните си традиции, добродетелите на своите хора, да влезе с достоинство и собствени приноси в историческия ход на българското развитие. Съхранявайки традициите, завещани ни от първостроителите, работихме за постигането на набелязаните приоритети от нашето съвремие. Ще работим заедно и за новия европейски облик на общината ни, за нови възможности за реализация, защото община Борован заслужава своето европейско бъдеще. В такъв ден всички ние сме горди с постигнатото, с заслуженото уважение и признание за нашите градивни усилия. Уверена съм, че ни предстоят години на просперитет и добруване, на спокойствие и благополучие в дома на всеки и в общия ни дом. Пожелавам ви сила и здраве, защото който има здраве, има надежди, а който има надежди, има всичко. Честит празник, уважаеми съграждани и гости на община Борован! Бог наш всегда ни присно и во веки веков. Които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалните и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мира
на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да свечи за спасение на нашите души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високо преосвещение наш митрополит Кариник, преосвещение наш епископ Киприан, за честното презвитерство и за целия народ на Господи да се помолим. Господи, помилуй. За тази община Борован, за всеки град, цяла страна и онези, които с вяра живеят в тях, на Господи да се помолим. Господи, помилуй. Земни плодове и за мирни времена, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и проголваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се изплати благодата на избавението и благословението Йорданово, на Господа да се помоли. Нека сами себе си един други и целия си живот на Христа Бога да предадем. Не, Господи! Господу, помолим се! Господи, помилуй! Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, води купи рабите си, които ти се молят, и преди Твоя Свети Дух, за да освети тая вода. Амин! Дай на приемащите я Твой ръби, премахване на страданията, прошка на греховете, изцеляване от всички болки, освобождаване от всяко зло, а така също освещаване на техните домове, очистване от всяка свърнота и прогонване на всяко дяволско коварство. Амин! Всяка слава, чести поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и вовек и веков. Амин, амин. Спаси Господи, любови Твоя и благослови Yeah.
Уважаема инженер Тодорова, кмет на община Борован, уважаеми гости и жители на Борован и на цялата община, ние като преподаваме благословението на нашия епархийски архиерей, негово високо преосвещенство, врачански митрополит Кариник, преподаваме чрез това пожелание за здраве и за успех във вашите всички дейности тук, на място, пъти където всеки има дълг и задължение да работи и да се труди, и също така да не забравяме по-напред да търсим царството на Бога, за да се надяваме, че всичко останало ще ни се придаде. Бъдете живи и здрави и успешни, на добър час, на много ерета и честит празник на община Борован. Yeah.
бъдеще. Ние сме наследници на смели и мъдри мъже и жени, които са ни завещали трептящи знамена, заветни песни и думи. Ние сме частица от родния край, една единствена като сърцето. Родния край започва със всеки от нас, с нашия живот и с нашата усмивка. Родния край започва от майчината ласка, от пръга на родния дом, от първия урок по история и от дъгата извила 7 полукръга пред очите ни и от буквите, с които се изписва неговото име. Живеем заслушани приказката на нашия род. И нека роденият последен помни. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, а се спира цялата в сърце ми. Ти ли, моя майче, се направи тая обич толкова голяма, че светът в нея се побира, че светът на нея разна няма. Че прегръща любичта си майко, нашата земя светя покрита, пресен дъжд на гладна осена и сега на злата е сърп и свита. Че ме грее право в сърцето, гладно слънце, ниви позлатени, утри рано, сребърна зорница, топла вечер, облаци червени. Не,